Мислиш си, че пътят е твой? Не, просто си поредният кандидат за залата на славата. Гледайте. Когато караш ламбо и имаш стотици коне под капака, явно мозъкът ти не може да ги овладее в задръстването. Вижте как се печелят секунди чрез каране в насрещното и засичане на целия светофар. Как мислите? Дали цената на колата включва и абонамент за нарушаване на закона, или просто човека бърза и не може да се занимава с правилата за движение по пътищата?